Скъпи съграждани, мили деца, поздравяваме с най-светлия български празник 24 май. Денят, който честваме делото на първоучителите Кирил и Методи. Братата, които ни дадаха азбуката и които не вдъхнаха вяра да се чувстваме част от европейската цивилизация. 24 май е празник на нашето самочувствие като народ, древен и културен, народ с мисия и бъдеще. На този ден всеки от нас мисли за образованието, творчеството, науката, духовността. На този ден ние се прекланяме и благодарим на нашите учители и просветители, на хората на духа, на хората, които пазят и развиват културно-историческото ни наследство. В този ден няма как да не трепнат сърцата ни, когато видим усмивките по лицата на децата, водени от думите върви народе възродени, да пристъпват постъпките на нашите предци. Любовта към просветата е водила нашия народ през вековете и ще остане за вековете, за да ни има нас и за да я има България. Честит ден на българската просвета и култура и на славянската писменост. Честит празник на всички!